Здравейте на всички в канала Учат Галя. Аз съм Галя и в днешното видео ще говорим за 9 представки в английски език, които ще ви помогнат да обогатите на първо място речника си и когато говорите английски, да звучите по-естествено и в същото време да покажете знания. В интерес на истината, ставките в английски са много, много често използвани от англоговорящите и затова е добре да ги имаме предвид и да ги използваме смело, защото по този начин всъщност речта ни става по-ясна. Първо място да поясня, че имаме предвид букви, да го кажем така най-просто, които прибавям дума в самото и начало, пред основната дума или корена на думата. И по този начин променяме значението на думата. Например, на български говоря. И ако използвам представката преговоря, виждаме как се променя смисъла на думата. В първия случай означава аз говоря в момента, а когато преговарям, означава, че нещо, което съм научила, го преговарям. Наскоро бях правила видео на тази тема на моите ученици. Може би някои от вас са гледали видеото. Ако не сте, ще добавя линк в описанието, тъй като там говоря на английски. Наскоро имах коментар, че в видеята говоря прекалено много на български. Но това е канал за българи. Аз не съм сигурна, че ако говоря на английски, всички ще разбират какво се опитвам да обясня. Разбира се, не изключвам възможността да правя уроци на английски, когато говоря само на английски. И това го правя точно с такава цел, че може да упражнявате езика едновременно с ученето и да се ориентирате в употреба на думи или изрази, които се използват, когато се опитаме да обясним нещо. И така да започнем. Най-популярната е, която всички я знаят, е un. Сега тук, моля ви се, не казвайте un, защото вече в друго видео също споменах, че you letter в английски се произнася като нещо между нашото а и а, но не е отворено а и не е затворено а, нещо по средата. Т.е. отворете си устата, за да кажете а, но кажете а, нещо като а. Много казвам, не казвайте ън, супер грешно е и звучи доста трапващо. Ън използваме със смисъла, тя има значение на не. Когато искаме да употребим думата в обратното и значение, противоположно, тогава използваме ън. Или с други думи, ън е равно на not на английски. Например, happy, unhappy. Happy означава щастлив, unhappy означава нещастен. Можем да кажем, че съответствието на български е да не. Или, както в случая имаме щастлив, не щастен. Друг пример, well, unwell. Unwell означава когато не се чувстваме добре. Comfortable, когато нещо ни е комфортно и удобно. И противоположното, uncomfortable. Ако някой е kind, той е мил и добър. Ако е, другата дума е за rude, невъзпитан груп, можем да кажем също unkind. Казваме, че някой е щастлив или късметлия, lucky, и обратното ще е unlucky. И ще спра с примерите до тук. Те са неизброими, повечето прилагателни в английски, за да образувате противоположната форма или негативната форма, обикновено прибавят в началото на un. Някои думи обаче не използват un, но започват с една определена буква в началото, като например, как ще кажем на английски, possible, а нещо е невъзможно, обратното на possible. Няма как да кажем unpossible, това ще е грешка. Трябва да използваме им. И ако видите тук от думата, вижте как е изписана possible, думи, които започват с P letter или P sound, обикновено, за да образувате отрицателната форма, добавят представката им.
И, например, polite, impolite. Polite е някой, който е възпитан. Patient, когато сме търпеливи, impatient. Mortal означава смъртен. Immortal означава безсмъртен. Виждате тук всъщност, че думи, които започват с М или М, също добавят им в случая mortal и immortal. Друга дума, която е mature, което означава зрял, може да се използва за, примерно, сирене, което е озряло, да кажем mature, или човек, който е зрял, mature, и immature, нещо или някой, който е незрял. Ear се добавя обикновено към думи, чиято първа буква е R. Например, responsible става irresponsible. Не е unresponsible, а е irresponsible. Regular, което означава регулярен, постоянен, става irregular. Не постоянен, не регулярен. Или обикновен, не обикновен. Сещам се за думата irresistible, парфюма irresistible на Dior, без това да е реклама. Имаме тук resistible, т.е. устоим, и противоположното irresistible, неустоим. И последния ми пример е с дума, която често използваме в българския, релевантен, нерелевантен, което идва от латински, и в английски използваме същата дума relevant, irrelevant, когато нещо е нерелевантно. Ill и обикновено се прибавя към думи, които започват с L. Например, legal и legal, logical, logical и logical. И думата legible, което означава лесно четим, в смисъл, когато правописът ни е грозен и не може да се чете, казваме, че е illegible. In представката, която се използва в други думи, така да го кажем. Някои от тях започват с C, други започват с F. Например, имаме correct, което е коректен. Incorrect е обратното, т.е. не казваме uncorrect. И formal, когато става въпрос за формален разговор или официален разговор, става informal. Complete, което означава завършен. Incomplete, незавършен. Имайте предвид как се образуват тези антоними, защото ако не ги образувате правилно, ще звучите доста смешно. А тези от вас, които решават да правят тестове и да се явяват на изпити, за да вземат ниво, със сигурност ще имате такива въпроси във вашите тестове. Другите много често използвани представки в английски, това са this. This представката се използва също с противоположно значение. И има подобното значение на not, да с леки разлики. Например, ако искам да кажа, че не харесвам нещо, имам глагола like, противоположното на like ще бъде dislike. Става ли ви ясно? Ако кажа connect, което означава свързвам, disconnect ще бъде противоположното на connect и означава развързвам, един вид спирам връзката. От примерите се вижда, че става въпрос за глаголи. В първата група думи имахме повече прилагателни. Дис използваме повече при образуване на противоположни глаголи. Може да се употреби за прилагателни, например honest, което означава честен. Виждате изписването, тук имаме едно H в началото, което обаче е Silent H. Тези от вас, които са гледали видеото за семи букви в английски, могат да се ориентират. Не се чете honest, а се чете honest. Ще сложа линк в описанието за тези от вас, които искат да гледат видеото. И противоположното на honest ще бъде dishonest.
honest. Като honest е честен и съответно dishonest ще бъде нечестен. Още едно прилагателно, able, способен. Ако си неспособен да направиш нещо, казваме disable. Всички знаят appear, disappear, сигурна съм. Disappear не е просто някаква дума, ами е образувана от основната дума appear, са dis и става disappear, изчезвам. Или появявам се, изчезвам. Също така мога да кажа agree, когато се съгласявам, и disagree, когато не се съгласявам. И сега miss. Miss с едно S се използва, когато правим грешка. Тоест, можем да добавим miss отпред и да променим значението на думата. Например, spell, което означава спелувам или изписвам дума. Правилно, когато кажем misspell, това означава, че сме направили грешка при спелуването на думата. И грешка на английски е mistake и означава, че нещо не сме приели или не сме взели, не сме направили правилно. Take е вземам, mistake означава грешка, но реално означава, че нещо е взето не както трябва то или сте приели нещо не както трябва. Другата много добра дума в английски е, особено то се отнася до нас, чуждоговорящите, е когато не разбираме нещо правилно поради причината, че ни е бил ясен словореда или някакви изрази не сме разбрали правилно или сме ги разбрали буквално, когато са ни казали нещо на английски. И думата е understand, misunderstand. Много често можем да си мислим за едно нещо и да го възприемем по един начин, а то да е било казано или поднесено с друг смисъл, но ние не сме разбрали. И това е една страхотна дума да влезе във вашия речник. Understand, misunderstand. Децата обикновено, когато не слушат, не се държат добре, т.е. поведението не е добро, използваме думата misbehave. Misbehave или behave означава държа се добре, възпитано. Misbehave означава, че се държа невъзпитано. Place, misplace. Place означава да поставите някакъв предмет на някакво място. Misplace е да му промените мястото и да го поставите на друго място, на грешно място и не на мястото му. Misuse е също страхотна дума, защото означава, че нещо не сме използвали както трябва. Е по предназначение, то може да бъде повредено. Тоест misuse, use, използвам. Misuse означава, че сме използвали нещо не по предназначение. Друга дума с мис е mislead, което означава заблуждавам. Lead е ръководя, водя. Ако някой не ви ръководи по правилния начин, ще ви заблуди. И тук имаме двете думи lead, mislead. Hear, mishear, т.е. да не чуете правилно, и read, misread е също така да не прочетете нещо правилно. Re с значението, че правим нещо отново. Мисля, че тази е сравнително лесна, защото имаме думата replay също така, което виждаме на устройствата обикновено. Да пуснем мелодията отново. Имаме думата tell, retell, означава да кажем нещо наново или да разкажем нещо наново. Redo, do, redo, да направим нещо отново или да преправим нещо. Rewrite е когато преписваме или пренаписваме нещо. Rewrite, write, rewrite. Можем да използваме думата repay, което означава да платим отново. Pay, repay. И така може да се сетите за много още думи, на които да им добавите re, за да кажете, че правите нещо наново. Reappear, ако се появи отново, ако изчезна. Disappear, reappear, appear,
Виждате как от една дума пия може да образуваме три различни думи с три различни значения. Over, когато правим нещо прекалено или too much. И се използва много, много често в английски, точно когато говорим за неща, които са прекалени. Например, имаме думата cook и overcook. Overcook означава, че нещо сме презготвили. Overdo означава, че сме се престарали да направим нещо. Do, overdo. Overreact означава, че сме преиграли. Реагирали сме прекалено емоционално на определена ситуация. Overreact. Тоест, твърде много емоционално сме реагирали. Знаваме и тези много, много грижовни майки, които искат да предпазят децата си от всичко. И обикновено казваме, че те са overprotective, т.е. прекалено много предпазват децата си от падане или неприятности. Тогава казваме, че те са overprotective, е прилагателното, или overprotect е глагола. Ако имаме думата heat, overheat, това означава, че сме прегрели. Можем да кажем и overcare или overcaring за някой, който също прекалява с грижите към другите. Overwork означава, че сме прекалили с работата. И overslept означава, че сме се успали. Много хубава дума. Overslept. Pre. Тя се използва, когато се има предвид, че нещо е направено предварително. Например, ако отидете в ресторант и предварително направите поръчка на храната, която ще консумирате, тогава се казва, че вие сте pre-ordered your food. Предварително сте резервирали храната си или предварително сте избрали какво да консумирате. Prevent означава предпазвам. Preview означава преглеждам. Добре е да имате представки в английски. Както казах, по този начин лесно ще можете да образувате нови думи. Си обогатите речника. Е добре да четете книги на английски, защото там също ще срещнете много от тези думи и в контекст ще ви стане по-ясно как да ги използвате. И от вас, които ще се явяват на изпити, със сигурност ще имат много упражнения на тази тема. Надявам се, че това видео по някакъв начин е помогнало да разберете смисъла на тези думи и защо са толкова важни. И се надявам да започнете често да ги използвате, когато разговаряте на английски или използвате английски. Оставете коментар, ако видеото ви е свършило работа. Ако имате други идеи за видеа, също моля ми пишете. До нови срещи!